Днес е Общоевропейският ден за протест срещу масовото наблюдение, подслушване и събиране на данни. У нас той също беше отбелязан с шествие от Народното събрание до сградата на Европейската комисия в София. Организаторите са неправителствената организация "Електронна граница", а мотото на протеста беше "Свобода, а не страх". Дърво на срама посъдиха протестиращите край Народното събрание, като го гледат законотворците да мислят и за човешките права. По силата на няколко наредби, които в момента се изработват от Европейския парламент, всеки потребител на интернет, когато се комуникира с друг, ще бъде подслушван в кавички, т.е. така на нормален език, иначе ще му бъде направен мониторинг на трафика. Не искаме да сме параноични, но в общи линии това ще се случи. Значи повечето хора тук, които са се събрали в общи линии, живеят втори живот в интернет. В смисъл, някои от тях работят, други просто се забавляват или прекарват ужасно много време пред компютрите си. И това все повече навлиза, нали, в нашето ежедневие и един вид това ще получи наш огледален образ в дигиталния свят. В шествието се включиха националисти и анархисти и то не остана мълчаливо, както беше предвидено. От организацията "Електронна граница" ще настояват за среща с еврокомисаря Меглена Кунева, за да обсъдят защитата на личните данни и правата на интернет потребителите.